И само по милиметърче. И с това остричкото, само с ъгълчето. Аз ползвам в нас една малка. Може ми беше купила за малката. Такъв малък некъв комплект, тя ми е само удобна. Бебешке, такава малка, но много остра, много готина реж. И с нея мога е така по-малка. Значи сега тая клеща ми е като чужда, защото аз работя. Не, с инструмента много. Дълги са ми тия... Острието ми е дълго, самото ми изнесено напред. Но когато нямаш развити навици, не е проблем. Свикваш с каквото имаш. Да, защото ми трябва и възглавничка. Чакайте да не си развола маникюр, че става страшно. Има кой да ти го прави спокойно. Докато ти дойде часа. Той ще си ми седи. Той я през. Много ми седи с тая основа. Аз си знам кое с какво и така. С коя основа на розовата? С тая. А тя като... Тя Боби я меше тая. Като основа е такава с седефено такъв цвят един. Боби липсва за владничките. Има цирк. Ма и аз отивам там набързо. Айде, сега.